В това видео искам да коментираме една твърде често срещана грешка, едно недоразумение или неразбирателство, което се получава при изработката на входни врати. И то конкретно входни врати, които се правят през програмата с профили за отваряне навън и отваряне навътре. Оказва се, че има неясно разбиране на това как се дефинира посока на отваряне наляво или надясно и също така какво означава отваряне навън и отваряне навътре, най-вече от гледна точка на софтуера и от гледна точка на това как реално ще бъде изработена една входна врата. Има безброй тълкувания за това как вратата се бута, как се дърпа, с коя ръка и така нататък, с кой крак. Като цяло трябва да сведем всички възможни варианти на отваряне на входните врати до тези четири варианта, които са тук посочени на тази схема. Първо, да направим оговорката какво означава лява и дясна врата. Може би най-лесният начин да дефинираме лява или дясна врата е когато застанем от към пантите, т.е. виждаме пантите и дърпаме вратата, за да я отворим. Ако пантите са в дясно, значи вратата е дясна. Ако пантите са в ляво, значи вратата е лява. Това е, може би, най-лесно запомнящия се начин да дефинираме дали вратата е лява или дясна. Тук все още не говорим за това дали се отваря навън или навътре. Заставаме от към пантите, за да я дърпаме вратата и тогава дефинираме вляво ли са или са в дясно. Съответно, лява ли е вратата или е дясна. След това, за да дефинираме дали се отваря навън или навътре, трябва да направим една оговорка, че понякога това е без значение. Особено когато става въпрос за интериорни врати, тогава вътре и вън буквално няма значение, понеже, например, когато една врата се отваря вътре в помещението, в този случай тя е лява врата. Когато се отваря навън, въпреки че тук пантите са от другата страна, тя също е лява врата. Това са две еднакви врати. Първа и трета врата са еднакви, втора и четвърта врата също са еднакви. Пак повтарям, това важи, когато говорим за интериорни врати, например. Но при входните врати, понеже профилите за изработка на външна и вътрешна врата са различни, тогава е важно ясно да дефинираме дали вратата е вън, се отваря навън или навътре. Така. Как изглежда същата тази схема в програмата, в RAWorkshop? Тези 4 сценария в програмата трябва да бъдат начертани по 4 различни начина. Понеже първо имаме посока навън и навътре и второ имаме посока наляво или надясно. Това са 4 различни начина на изчертаване в програмата и е особено важно да ги спазваме в случаите, когато след изчертаването, след това файла заминава за обработка на обработващ център, например. Тогава машината ще изпълни операциите точно така, както сме ги начертали в програмата, а няма да има възможност някой оператор или служител или работник в цеха да провери, да нанесе някакви корекции, ако вие не сте изчертали правилно вратата в програмата. Така, ето ги тези 4 врати. Правя оговорката, че в момента изгледа е отвън, за да спазваме изгледа в схемата. Ето в тази схема също са начертани вратите погледнати отвън, спрямо помещението. И втората оговорка, която правя, че след като сме изчертали вратите, абсолютно никакво значение няма в какъв режим ще ги гледаме. Дали ще ги гледаме отвън или отвътре, а е важно да са изчертани коректно. И нека да погледнем всяка врата по-отделно. Как да разберем, как да начертаем врата номер 1? Примерно тази първа врата от схемата. Тук е посочено, че тя се отваря навътре и е лява. Направо ще създам един нов модул, за да изчертаем тази първа врата.
Първо изчертавам вратата, после маркирам крилото, най-лесно да чукна върху дръжката и дефинирам типа на отваряне първо. Дали се отваря навътре или навън. В нашия случай имаме да отваряме навътре. Тя е в посока навътре. И също така трябва да бъде лява вратата. Лява. Тя се е лява в момента. Така. Защо изглежда обратно тук? Просто защото погледа на изчертаване в момента е отвътре, но аз мога да го сменя с поглед отвън. Това по никакъв начин не променя геометрията на вратата или операцията за изработка или нейната дефиниция. Това продължава да си бъде лява врата и продължава да се отваря навътре. А сега завъртях изгледа навън, за да съвпадне с изгледа от моята схема. Ето така. Добре. Втората врата, която трябва да изчертаем, минавам по същите стъпки. Започвам от изчертаването на врата. След това, нека да погледнем. Тя трябва да бъде дясна и трябва да се отваря навън. Добре. Маркирам отново крилото. Отварям я навън и я правя дясна. И мога да сменя изгледа, ако искам да съвпада с този от схемата ми. Ето сега вече съвпада и като изглед. Добре. Продължаваме с трета врата, която трябва да бъде лява и да се отваря навън. Така. Маркирам крилото. Отваряме я навън и я правим лява. И нека пак за удобство да обърнем изгледа. Добре. И четвърта врата, която в схемата е дясна врата и отваряме навътре. Така, маркирам крилото, отваряме я навътре и я правим дясна. Ето това е правилният начин да дефинираме тези 4 сценария. Обръщам внимание още веднъж. Изгледа вън и вътре не променя по никакъв начин дефиницията на вратата. Това важи и за полето за изчертаване тук. Също така важи и за всички документи, които генерираме. Тоест, ако например, поискам план за изпълнение, това е документа, който заминава в цеха за изработка. Всяка една врата получава отдолу дефиниция, за да подсказва на работника дали вратата се отваря, дали гледаме отвътре първо и второ как е дефинирана, че се отваря навътре. И тук вече е важно как ще бъде разтълкуван този символ за посока на отваряне. Тук се получават най-големите грешки и е важно да сме наясно откъде гледаме вратата и как да я тълкуват хората в цеха за производство. Имаме възможност да дефинираме в документа как да бъде генерирана картинката тук в документа. Аз препоръчвам в опциите, винаги когато имаме врати, първо да ги чертаваме в отделна разбивка, в отделни модули, т.е. във всеки модул да има по една врата, а не така, когато в един модул имаме 4 врати в едно и също чертожно поле. Защо? Защото в документа няма да бъде ясно изписано дали това е врата с отваряне навън или врата с отваряне навътре, понеже тук имаме няколко комбинации. Затова, за яснота, сега ще изтрия този модул, първи, и ще оставим само тия 4 отделни врати. Тук за всяка е ясно посочено дали тя се отваря навън или навътре.
В нашия отчет, в плана за изпълнение, виждаме следното. Под картинката отдолу пише изглед отвътре, отваряне навътре. За следващата врата пише изглед отвън, отваряне навън. И така нататък. Тук пак пише изглед отвън, отваряне навън. И последната е пак врата с отваряне навътре. И изглед навътре. Тоест, при тази настройка на отчета винаги виждаме вратата от страната на пантите. Тоест, винаги ние дърпаме вратата към нас. Винаги се вижда ясно, че пантите са съответно вляво или вдясно. И съответно вратата е лява или дясна. Това тълкуване е важно, когато изработваме вратата на ръка, а не когато се изработва през обработващ център. Когато имаме обработващ център, той се обработва съответните профили по правилно дефинирания начин. Сега, имаме възможност да променяме режима на изгледа в документа. Това, което ви показах преди малко. Можем да фиксираме изгледа да бъде винаги отвътре или винаги отвън. Това е много опасно нещо и трябва да бъде ясно дефинирано как точно правите тълкуването при вас вътре във фирмата и съответно как го тълкува вашия клиент после, когато види този документ. Ако превключа всички врати да гледаме отвътре, какъв е риска? Тази врата е с отваряне навътре, т.е. тя е с Z крило и тук нямаме какво да объркаме, защото я гледаме отвътре и отваряме навътре. При другата обаче, пак я гледаме отвътре, но тя се отваря навън. И въпреки, че на тази схема тя изглежда като лява врата, де-факто тя е дясна врата. И ако не обърнем внимание, че има разминаване между отварянето и изгледа, е възможно както вашия клиент, така и вашия производител в цеха да дефинира погрешно посоката и да я изработи като лява врата, а не като дясна. Това е най-често срещаната грешка при изчертаването и при генерирането на документи. Затова аз винаги препоръчвам изгледа на отваряне да бъде в този режим. Режим на отваряне означава от посоката на пантите. И съответно, когато вратата се отваря навън, ние гледаме отвън. Автоматично се сменя и изгледа. Така спестяваме доста грешки, но всичко това е важно да бъде дефинирано и регламентирано при вас във вашата комуникация между вас и клиента, също така и между вас и цеха. Да не говорим, че такива грешки стават и по време на монтажа. Понякога самите монтажници не обръщат внимание, че вратата се отваря навън или навътре. Повярвайте ми, стават такива грешки. Просто трябва да имате ясно регламентирана дефиниция за посоки. Препоръчвам на вашите клиенти, които ви дават задания за входни врати, на база на което задание вие изчертавате вратите, просто изпратете им подобна схема, нещо, което между вас да бъде ясно дефинирано и да могат те да ви връщат информация, че тази конкретна врата примерно е лява и се отваря навън и да се говорите на един и същ език. Ако трябва нека да ви казват номерца, че това е врата по нашата схема е врата номер 3 и така нататък, което да бъде просто ясно дефинирано, за да се избягват тези грешки. Това е, благодаря ви.